Добър вечер от Велико Търново. На този ден, преди 112 години, е обявена независимостта на България от тук, от старопрестолния град. Намираме се в подножието на историческия хълм Царевец. Българската национална телевизия излъчва пряко от площад Цар Асен I. В почетен строй са подредени ротите. Те са от състава на курсантски батальон от Военния университет, от професионалния сержантски колеж. Има и представителен блок на 9-ти етерски ученически гвардейски отряд. Духовият оркестър на Военния университет подава Шишманов сигнал и това е началото на тържествената проверка заря, посветена на празника Деня на независимостта. Роти! Равис! Роти! Мирно! За срещу дяст! За по! Чист! Изпълнение на срещен марш от духови оркестър и готовност за рапорт към представители на българската държавност, официален гост на честването. Председателят на Народното събрание Цвета Караянчева. Госпожо председател на Народното събрание, представителните роти от Националния военен университет за участие в тържествена проверка по случай 112-та годишнина от обявяването на независимостта на България са построени. Командващ тържествената проверка, майор Петров. Командващият проверката майор Станислав Петров е командир на курсантски батальон в Националния военен университет Васил Левски. Този университет е най-старото военно училище в България, което води началото си от есента на 1878 година. Неговият първи випуск участва години по-късно в защитата на Съединението по време на сръбско-българската война и в подготовката на българската армия във войните за национално обединение. Здравей, човек, госпожо председател, Народно събрание! Поздравявам ви по случай 112-та годишнина от обявяването на независимостта на България! Военното училище е преместено от София във Велико Търново през 1958 година. В него са обучавани кадри за сухопътните, военноморските и военно-въздушните войски. Военният университет е създаден с решение на Народното събрание от 14 юни 2002 година. Здравей, желаем, госпожо председател на Народното събрание! Поздравявам ви по случай 112-та годишнина от обявяването на независимостта на България! Много видни български офицери и генерали са били випускници на Висшето военно училище, представено в почетния строй на площад Цар Асен I. Здравейте, кадети! Здравейте, човек, госпожо председател, Народното събрание! Поздравявам ви по случай 112-та годишнина от обявяването на независимостта на България! За випускници се смятат цар Борис III, княз Кирил, регентът генерал-лейтенант Никола Михов, министър-председателите генерал-майор Рачо Петров, генерал-майор Пенчо Златев. Здравейте, ученици! Здравейте, госпожо председател на Народното събрание! Поздравявам ви по случай 112-та годишнина от обявяването на независимостта на България! Тези ученици са от 9-ти етерски ученически гвардейски отряд при професионалната гимназия по туризъм доктор Васил Берон във Велико Търново. Трябва да изминат 90 години от обявяването на независимостта на 22 септември 1908, за да бъде възстановен този ден като официален празник. След Първата световна война той е честван едновременно с възшествието на цар Борис III по нов стил на 5 октомври. Затова след 1944 празникът е обявен за царски и забранен. Възстановен е с решение на Народното събрание от 10 септември 1998 година. А какво е неговото значение?
Смисълът се открива в думите, изречени тогава от Фердинанд I, все още княз, в църквата Свети 40 мъченици. Тези паметни слова ще звучат и сега на площада в Старопрестолния град. Манифест за провъзгласяване независимостта на България. По волята на незабвенния цар-освободител, великият братски руски народ, подпомогнат от добрите ни съседи, поданици на Негово Величество румънския крал и от юначните българи, на 19 февруари 1878 година сломи робските вериги, що през векове оковаваха България, някога тъй велика и тъй славна. От тогава и до днес, цели 30 години, българският народ, непоколебимо верен към паметта на народните дейци за своята свобода и въодушевяван от техните завети, неуморно работи за уреждането на хубавата си земя и създаде от нея под мое ръководство и онова на обозе почившия княз Александър държава, достойна да бъде равноправен член в семейството на цивилизованите народи. Винаги миролюбив, моят народ днес копнее за своя културен и икономически напредък. В това направление нищо не бива да спъва България. Нищо не трябва да пречи за преуспяването й. Такова е желанието на народа ми. Такава е неговата воля. Да бъде според както той иска. Българският народ и държавния му глава не могат освен еднакво да мислят и едно да желаят. Фактически независима, държавата ми се спъва в своя нормален и спокоен развой от едни узи, с формалното разкъсване на които ще се отстрани и настаналото охлаждение между България и Турция. Аз и народът ми искрено се надяваме на политическото възраждане на Турция. Тя е и България, свободни и напълно независими една от друга. Ще имат всички условия да създадат и уякчат приятелските си връзки и да се предадат на мирно вътрешно развитие. Въодушевен от това свето дело, и за да отговоря на държавните нужди и народното желание, с благословението на Всевишния прогласявам съединената на 6 септември 1885 година България за независимо българско царство. И заедно с народа си дълбоко вярвам, че този ми акт ще намери одобрението на великите сили и съчувствието на целия просветен свят. Да живее свободна и независима България. Да живее българският народ. След тържествения момент с прочитането на манифеста в църквата Свети 40 мъченици през 1908 година, председателят на 14-то Народно събрание Христо Славейков, син на книжовника и държавник Петко Рачов Славейков, а след него и министър-председателят Александър Малинов, предлагат на княза да приеме титлата цар на българите и Фердинанд I я приема без колебание. Дами и господа народни представители, следва слово на кмета на община Велико Търново Даниел Панов. Ваши превъзходителства, уважаема госпожо областен управител, уважаеми господин председател на Великотърновският общински съвет, уважаеми господин началник на отбраната, уважаеми полковник Маламов, началник на Великотърновският гарнизон и ректор на Националният военен университет Васил Левски, уважаеми офицери, сержанти и кадети, уважаеми гости, скъпи великотърновци, преди 112 години камбаните в Търновград бият празнично, а хората се прегръщат щастливи по улиците. Датата 22 септември 1908 година
бележи едно от най-паметните достижения в нашата история. Независимостта е завършек на изграждането на новата българска държавност след петвековното робство. Независимостта е дело на целият български народ. Всеки участва, всеки има своята роля. От ученика до министъра и генерала. Независимостта заедно с съединението и освобождението най-ярко свидетелстват колко силен е българският дух. Колко силен е българският народ, когато той е обединен. Нашите предци смело, силно и решително изричат на висок глас, че сами ще ръководят България. И във вътрешните дела, и във външната политика. Българският народ е категоричен. Ничии интереси и ничия воля не ще могат да определят повече неговото бъдеще. Независимостта е обявена тук, в славният Търновград, историческата и духовна столица на България, в църквата Свети 40 мъченици, най-сакралният български храм и в сърцето на славният Царевград Търнов, крепостта Царевец. Да си българин е гордост. Да си българин е чест. И тези чувства са още по-силни днес, в деня на независимостта на България. А историческата столица Търново придава изключителна стойност на празника на независимостта. Пред целия свят цар Фердинанд и министър-председателят Малинов и народът легитимират България като онази същата държава, създадена от хан Кубрат Яспарух. Онази България, която цар Борис Покръстител, цар Симеон Велики и цар Петър превърнаха в люлка на славянската и православна цивилизация, която Самуил бранеше от Византия, която Петър, Асен, Калоян, Иван Асен II и Иван Александър възродиха и издигнаха. Онази България, за която Иван Шишман загина. Именно за тази България, свободна, обединена и независима, силна и равноправна на останалите европейски народи, мечтаха Георги Раковски, Васил Левски, Христо Ботев, Любен Каравелов, апостолите от Априлското въстание, поколения възрожденци и духовници. Независимостта е най-ярко проявление на свободата. Свободата в мислите, в душата, в сърцето на всеки българин. Независимостта е завършек на делото на поколения възрожденци, борили се срещу робството на Шипка, защитили съединението и посветили живота си в борбата за национално обединение. Поклон пред паметта на героите. Дълг към тях пред всички ни е да разказваме за стореното от тях на децата, на младите хора. За да растат те с мисълта, съзнанието, че са горди и достойни българи. И има защо. От историята знаем, че няма трудност, няма препятствие, с което народът ни да не се е справил. Нима петвековното робство не бе отхвърлено. Нима със съединението и независимостта не сложихме край на разединението и чуждото влияние. Да открием ключа към големите общобългарски достижения не е трудно. Това е силният български дух. Това са знанията за миналото и за делата на предците ни. Това е вярата. Но също разбирателството и обединението в името на децата на България. Тези здрави,
са в корените ни. И днес е време, в което трябва да ги потърсим и да се опрем на тях. Днес България има нужда от единство и разбирателство. Преди 141 година в учредителното събрание, когато се пишеше Търновската конституция, дори най-непримиримите един към друг се обединяват. Загърбват личното си его, политическите си зависимости и в името на едно – България преди всичко. Този пример им е нужен и днес. Днес славим хората, които преди 22 години се обединиха в инициативен комитет, поправиха една неправда и възстановиха Деня на независимостта като официален празник. Това са професор Милко Палангурски, Сава Димитров, Илиан Стефанов, тогавашните народни представители Пламен Радонов, доцент Константин Дочев, Николай Сгурев и Цветан Димитров. Признателност пред родолюбието им и тяхното дело, подкрепено от президента Петър Стоянов. Искрена благодарност за тяхното родолюбиво дело. То още веднъж ни показва, че историята трябва да се знае и историята трябва да се помни. Нека бъдем искрени родолюбци, каквито бяха предците ни. Те успяха, за да ни има нас днес. Нека бъдем достойни техни наследници и бъдещето на нашите деца бъде каузата, която ни обединява, за да върви България напред. Честит празник, българи! Честит празник на независимостта! Позволете ми да дам думата на председателя на 44-то Народно събрание, госпожа Цвета Караянчева. Уважаеми господин Панов, кмет на Велико Търново, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господа заместник министри, ваше високо преосвещенство, уважаема госпожо областен управител, уважаеми господин председател на Общинския съвет, уважаеми господин началник на отбраната, офицери, сержанти, курсанти, кадети, скъпи ученици, гвардейци, уважаеми жители и гости на историческата столица Велико Търново, скъпи сънародници, обявяването на независимостта преди 112 години е едно народно дело, едно народно усилие, което трае десетилетия. Народно усилие, в което участват не само най-смелите, но и най-умните наши предци. Пътя към тази историческа дата, 22 септември 1908 година, е предначертан от визионерите, участвали в борбата за църковна независимост, от участниците в Българския централен революционен комитет, от онези смели българи, герои и мъченици, участвали в Априлското въстание, от опълченците, участвали в Руско-турската война, от създателите на Търновската конституция и от онези родолюбиви българи, които направиха такъв икономически подем, че великите сили останаха изненадани от това, което сътвори млада България. Скъпи скандиращи там, преди вас
много хора са били тук и са имали много повече исторически поглед напред. Днес е празник на независимостта, но днес е четен само манифеста, а има и още много хора, които трябва да се борят след това на дипломатическия фронт, да обикалят столиците, да търсят подкрепа, да отстъпат по някои въпроси, но по други да бъдат стоманено твърди, за да може в средата на април 1909 година независима България да бъде призната от всички. И затова днес, скъпи сънародници, днес е празник на политическата воля. Тържество на здравия политически разум. Празник на онези, които наистина могат да мислят за напред. Историците обичат да казват парадокса, че когато България е била васална, тогава е постигнала икономически и духовен подем. След обявяването на независимостта и признаването и започва една спирала от трудни времена за България. Национални катастрофи, войни, терор, народен съд. Никога не трябва да допускаме отново тези грешки. Когато днес се събираме да честваме това, което са направили за държавата ни, строителите на съвременна България, трябва да си спомняме, че тези хора, които бяха след тях, допуснаха грешки. И ние никога не трябва да ги забравяме. Скъпи гости на Търново, тези, които искате да чуете и да участвате в празника на Търново, хубаво е, че се събираме всеки празник в Търново, деня на Конституцията, деня на независимостта, защото тук всеки камък има история. И тук трябва да имаме най-голямата отговорност, за да можем да запазим онзи изначален смисъл на понятието независимост. Независимостта трябва да бъде сплав от идеализъм, прагматизъм, разум и храброст. Скъпи сънародници, честит празник на всички! Да живее свободна и независима България! На вас, които викате оставка, също честит празник! Въпреки призивите за единство на празника, това не пречи на граждани на площада да изразяват своите пристрастия. Връщаме се за кратко пак към историята. На този ден вече провъзгласеният за цар Фердинанд излиза от храма. В двора на църквата Свети 40 мъченици, части от Търновския гарнизон го приветстват с думите: «Здраве желаем, Ваше Величество!» Гражданите го поздравяват с ура. Радостни младежи се хващат на кръшни хора. После, в старата митрополитска черква Свети Свети Петър и Павел, царят престоява няколко минути на колене пред алтара. Предстои тържествената проверка на фона на запалени факли и жертвеници. Проверка почни! Ханко брат, създател на първото държавно обединение на българите Велика България, Ювиги хан Аспарух, родоначалник на първата българска държава на Балканите, загинал в бой с хазарите през 701 година на брега на река Днепър. Хан Крум Страшни, законотворец и дълновиден държавник, воин, приобщил славянските племена на Балканите, цар Борис I, кръстител и обединител на българския народ, цар Симеон Велики, велик просветител, дипломат и изключителен пълководец, издигнал България
като политическа и военна сила в Европа. Цар Самуил организирал отбраната и защитата на България срещу византийското нашествие. Братя Асен и Петър, създатели на Втората българска държава. Цар Калоян издигнал международния престиж на България и разгромил непобедимите до тогава рицари-кръстоносци. Цар Иван Асен II, български владетел, дипломат и пълководец. Цар Иван Шишман, оглавил съпротивата срещу османското нашествие в България, загинал в битката при Никопол. Патриарх Евтимий, бележит деец на Българската православна църква, книжовен реформатор и вдъхновител на българския народ. Георги Раковски, идеолог на Българската национално-освободителна революция. Стефан Караджа, Хаджи Димитър, Ангел Кънчев, отец Матей Преображенски Миткалото, Васил Левски, стратег и организатор на национално-освободителната борба, обезсмъртен в паметта на народа. Георги Бенковски, водач на априлското въстание в четвърти революционен окръг. Васил Петлешков, Бачо Киро, поп Харитон, Христо Ботьов, гениален поет и деец на българското национално-освободително движение, загинал в бой с поробителите. Райна Княгиня, Панайот Волов, Филип Тотю, Панайот Хитов, капитан Петко Войвода, отдали силите и живота си за свободата и независимостта на България в борбата против чуждото владичество. Митрополит Натанаил Охридски, митрополит Методий Кусев, Захари Стоянов, Чардафон Велики, майор Райчо Николов, дейци за съединението на княжество България и източна Румелия. Стефан Стамболов, генерал Сава Муткуров, Георги Живков, регенти и строители на Нова България, княз Александър I Батенберг, първостроител на новата българска войска и главнокомандващ на българската армия през сръбско-българската война от 1885 година. Капитан Рачо Петров, подполковник Данаил Николаев, капитан Атанас Узунов, ротмистър Атанас Бендерев, капитан Коста Паница, стратези на сръбско-българската война, допринесли със своите действия за победата на българската армия. Доктор Христо Татарчев, основател на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Гоце Делчев, Дамян Груев, Фелфебел Христо Чернопеев, Пере Тошев, Пито Гули, генерал Александър Протогеров, отдали целия си съзнателен живот на борбата за освобождение и национално обединение на българите. Цар Фердинанд I през 1908 година старопрестолно Търново отхвърлил васалитета и осъществил заветната мечта на българския народ, обявявайки независимостта на България. Александър Малинов, виден политически деец и държавник, министър-председателят, който с умелата си политика допринесе да има независима България. Христо Славейков, председател на 14-то обикновено народно събрание, дал своя принос да възтържествува справедливостта и българите да имат независима държава. Генерал-майор Стефан Паприков, министър на външните работи, активно участва в дипломатическата подготовка за признаване на независимостта на България. Генерал-лейтенант Данаил Николаев, военен министър, ръководил изграждането и подготовката на боеспособна армия, гарант за суверенитета на България. Никола Мушанов, Иван Салабашев, доктор Тодор Кръстев, Андрей Ляпчев, Михаил Сарафов, генерал-майор Никифор Никифоров, Димитър Станчов, Иван Гешев, Атанас Шопов, Димитър Цоков,
Димитър Минчович, Константин Хаджи Калчов, Страшимир Добрович, Стефан Чапрашиков, Иван Стоянович, политически и държавни дейци, министри, български дипломати, работили за пропагандиране, защита и признаване на справедливата кауза за независимостта на България. Генерал-майор Вълко Велчев, подполковник Константин Жостов, полковник Иван Иванов, полковник Георгия Баджиев, полковник Михаил Евров, полковник Христо Семерджиев, полковник Алекси Спасов, полковник Георгий Иванов, командири от 8-ма пехотна Тунджанска дивизия, осигурили защитата на границите на нова независима България. Генерал Иван Фичев, генерал Васил Кутинчев, генерал Никола Иванов, генерал Радко Димитриев, генерал Стилян Ковачев, генерал Георги Вазов, поручик Христо Топракчиев, поетът поручик Димчо Дебелянов, загинал в завоя на река Черна. Генерал Стефан Тошев, генерал Пантелей Киселов, генерал Владимир Вазов, полковник Борис Дрангов, генерал Владимир Стойчев, поручик Димитър Списаревски, фелфебел Иван Сомлев, редник Ради Радев, редник Симеон Мандраджиев, извоювали победи през Балканската, Първата и Втора световни войни, обезсмъртили имената си в епопеите при Добруджа, Тутракан, Силистра и Дойран в Унгария и Югославия. Вечна слава на хилядите знайни и незнайни български войни, загинали за отечеството ни по бойните полета при Онгала, Върбишки проход, Ахелой, Цариград, Траянови врата, Одрин, Солун, Клокотница, Черномен, Търново, Никопол, Видин, Стара Загора, Шипка, Шейново, Трън, Триуши, Брезник, Сливница, Горголят, Драгоман, Цариброд, Пирот, Лозенград, Люлебургас, Бунархисар, Одрин, Чаталджа, Булаир, Шаркьой, Тутракан, Добрич и Кубадин по долината на река Мурава, Вардар при завоя на Черна и Червена стена, при Кота 1248, Добро поле и Дойран, при Ниш, Косово, Брегалница, Струма, Страцин, Стражин, Драва, Мур и Чаконец. Вечна памет на българските военнослужащи, загинали в операции по поддържане на мира и при изпълнение на воинския дълг в мирно време. Поклон! Дълбок поклон пред хилядите знайни и незнайни български герои, отдали живота си за свободата и защитата на независима България. Командирите на роти и отряди, на рапорт, ходом, марш! Независимостта е естествено продължение на порива към обединение на българите 30 години след разочарованието от Берлинския конгрес. До тогава тези стремежи са възпирани от положението на васална зависимост, данъчните рапорт, и други задължения към съседната империя. От режима на капитулации. Вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите при утвърждаването и защитата на българската държава. Командир на ротата, капитан Тодоров. Господин майор, във втора рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в априлското въстание от 1876 година. Командир на ротата, капитан Йорданов. Господин майор, в трета рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите, руски, румънски и финландски войни за освобождението на България от османско иго. Командир на ротата, капитан Георгиев. Господин майор,
Четвърта рота, вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите ополченци за освобождението на България от османско иго. Командир на ротата, капитан Събев. Господин майор, в пета рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в борбата за съединението на България и сръбско-българската война от 1885 година. Командир на ротата, старшина Радославов. Господин майор, в ученическия отряд вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите великотърновци във войните за обединението и независимостта на България. Командир на 9-ти етърски ученически гвардейски отряд Йордан Йорданов. Госпожо председател на Народното събрание, в ротите вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите, борбата за свободата и независимостта на България. Командващ тържествената проверка, майор Петров. Командирите на роти и отряди, по местата си, ходом, марш! До 22 септември 1908 година възходът на младата българска държава е в контраст с нейния международен статут и затова независимостта се превръща в основна цел на политическия елит и условия за продължаване на борбите за национално обединение. Борби, в които се хвърлят със саможертва поколения българи. Много от тях загиват в последвалите войни. Независимостта на България. Шапки долу! На колене! Моля гражданите на колене да почитат паметта на загиналите. Под звуците на войския марш Кол Славен знамената също бяха сведени. Това бе минутата за почет към загиналите за българската независимост. Роти, Раис! Роти, мирно! За загиналите герои! Запо! Чест! Оркестър, заря! Според съвременни исторически оценки, обявяването на независимостта преди 112 години представя в положителна светлина тогавашния политически елит. Това е акт с рядко срещано съчетание на възгледи между Народното събрание, опозицията и монарха. Пример как по големи въпроси от национално значение може да има единомислие и на политическите сили, и на общественото мнение. Не просто промяна на статута на държавата, а стремежът към национално обединение в основата на идеята за независимостта. Тя има и важни духовни и културни измерения. Окончателното откъсване на България от нейното минало на поробена страна. Великите сили признават българската независимост чак през пролета на 1909 година. Тържествен сигнал от военния духов оркестър на Националния военен университет.
За славните победи на българската армия в боевете за свободата на отечеството ви! Ура! За свободата и славата на нашата родина Република България! Запо! Чест! Историците във Велико Търново с гордост отбелязват, че в техния град е осъществено едно от звездните събития в живота на страната след освобождението и заслужено му се отрежда достойно място в честванията от национално значение. В празничната вечер от Велико Търново Българската национална телевизия излъчи пряко в ефир тържествената проверка заря по случай 112-та годишнина от независимостта. За вас коментира Григорий Недялков. Останете с програмата на Българската национална телевизия.